Здравейте хора, аз съм Боби, така има блогър и добре сте в поредното ми видео. Днес ще се опитам да престижна Карл и ако престижна ще е много добре и ще ми третия престижна герой на лаптопа. На телефона ще се опитам да престижна Нита, но това за друго видео може утре. А не, забравих, че там ютуба ми е нищо. Ще го кача тук някак. Сега. Оха, да блокираме. То сега нещо май има психични проблеми обаче. What? Пич, имаш дамидж дилър и той е един от най-слабите до тебе и ни убиваш. What? Не, просто не е. Амбър Старгърл е просто нормално, не Стар Патрол или тем подобните глупости. Е твърде обната. Значи, ще пиша на Supercell на ръкнече Амбър. Тая е женката. Ще умреш. Сега седете. Омага. Колко джамейска крол? 22. Кой да се... За кой да се бран? Крол, Спайк или Санди? Ще остана с крол. Майди. Я чакайте малко. Защо пиша на български пути? Добре. Finally, they released the Nova Box QR code and now I'm going to show you it and you are going to use it, I hope. So there it is, and make sure to scan this and enjoy. Zero filler in this video. Absolutely zero. Straight to the point. I don't want to waste your time. So let me clip it myself, show you that it works, because that QR is essentially the link I just clicked on right now on that Twitter post, okay? It's the same thing. So filler in this video. Absolutely zero. Straight to the point. I don't want to waste your time. So let me clip it myself, show you that it works, because that QR is essentially the link I just clicked on. QR code scanner. Това беше май? Да. Направо беше това. Направо. Добре. Сега трябва да се го пратя на моите бележки отново. И сега трябва да го минимизирам. Тук. Копиризирам. И сега вижте колко няма. Опа. Вижте сега. Отивам тук. Тъй като ползвам BlueStacks. Логика. Сега тук. Това клак ще стане си много добре. Това е предишния. И... ако обичаш. Това ако работи ще е добре. Омага. Окей. Интересно. Добре, не става. Разбрах. Иначе, това е много добър метод за отваряне на нова боксове. Или ако сте много богати и искате да си хапите джемовете, просто си купувате боксове. Просто ще стане. Един мой приятел, когато беше Дамян,
му западнал първия бокс Дамян. И аз просто си викам... А на мен дори не ми се падна, просто случна за него след като излезе. И тъкмо като го събрах, трябваше да го нахнат. Това вече ме ядосва много. Не, братле. Не, брат. Няма да се получи. Според вас какви блъфите трябва да правят? Не. Забрави. Забрави да идваш при мене. Забрави. Няма да се получи. Първо трябва да сгориш и след това. Значи то много как не целя? Ще пишем толкова да дадем. Трябва да го гоня с целя, ама. Вие мацнали ли сте Brawl, защото това беше бая лесно. От колко време остат 5 дена, брат? Я вим какво описанието. Но много раза от тези нова боксове да ми западат някакви уния скинове на колет, дет бяха от един Brawl Pass преди не знам си колко. 2 години. Вижте сега. Телефона да не говорим. Ето. За жалост не мога да покажа скинове, което е малко тъпо, ама нищо. Ама, наистина... Ще да казвам? Не знам. Ако се питате как имам Brawl Stars на лаптоп, просто изтеглете си BlueStacks и там натискате на My Game, след като ви се изтегля. Или на Apps, или там какво пише. И отивате на Google Play, защото има една папка, има Google Play и там вече теглите Brawl Stars. Sherlock? Esta Sherlock. Така. Айде. Що не дойде чук един? Аз няма да убия. Само ще убия. Не. Забрави. Окей. Майко. Не. Асасин срещу дамеджуър. 2 асасина срещу дамеджуър. Много хубаво, бе, братле. Ама. Дабъл кил. Ако бях се това супер малък, така ще не стане. Значи, какво толкова снил, бе? Ето. Трябва да гледам на всичко. Ето. Знаеш кога ще плащам 15 евро. Петдесет процента отстъпка ли, бе? Виж много какво.
Roblox Drops, Molotov Box или Minitov Box, или както се наричаше този бокс, е добра оферта и 2 скина за само 5000 и колко си блинк. Е добре. Да, Престиж 1 Шеле, Престиж 2 и Дамян, Престиж 2 и Дамян и Колет ли беше? Не дай. Какво? Бих му дамидж, ама... О, what? Да бе, да, thank you, Шели, че искаш мене. Много ти благодаря. Много добре. Сега. Ако има пастишки, не знам. Окей. Да, някъде се флексва рекорда си. На кой му показа тези неща? Кой? Защо са ги създали? Мастерите бяха много по-хубави. Само това да кажа. Какво? Еймус е твърде отмета. Добре. Щом ти ще играем. Добре. И ако стигнем 20 абоната, ще направя голям giveaway в Roblox. И за да участвате, трябва да се абонирате. И това е. И да се напишете Roblox името, за да е в време. И може да спечелите неща в стила Brain Rot, Grow Garden, ако някой все още играе, и други игри. Да, знам, все още играе стила Brain Rot, защото не може. Или каквато игра, аз просто може да ви дам нещо, ако я играя, ако не я играя, съм хубав. Къде си панс? Чао! Забрай! Good boy. О, мога! Сега, ако му се падне болер, не знам. Ако му се падне болер, си щупа леви полици. Добре. Няма да се чупа леви полици, дето съм... Бая време съм строял. И ако беше ми западнал, нямаше да ги щупа, защото не ми се строят 4 коли. Дето всяка ден по 2 часа. Шишкото антените. И защо толкова много хора се казват Цар Михайловски? Това някакви ботки ли трябва да са? Това е дед. Абе! Чао. Не, няма да още Цар Михайловски става. Много се трябва да майката на нещата. Не. Бел не. Просто тази заклина се имам хайпа. Не се струва, Само супер ще активирам. Тази самбър е твърде окното обаче. Я игра накрая 7200. Чай, колко джема иска? 4! Добре. Колет, убийство, гел и колет. И време да те апгрейдна.
Как само за 6 левела, братле? Чай сега, окей, ма... Кое нямам? Коинс ли нямам или пауър коинс? Естествено, че коинс. Какво ще ми дадеш коинс? На 7800. Добре, няма престижвам карва, ще цъкам крол. Това тук ще е много по-лесно и по-бързо, защото всички тук са нубове. Абе, брат! Това на 6 лева не очаква да е толкова слаба, но... Абе, брат, ай стигам много. Не. Добре. Забрави, бе! Ето и вече ще спечеля. 6 купи сигурно. 5. Добре. Не знаех, че бъде, че би 20 000 дамидж. Ако... Не точно 20 000 дамидж, ако има франк с 20 пауър кюба, това ще... Един франк има 15 000, 22 000 или 7 000 над атака. Защото тя би максимум 38% или 35% беше. Листа не си спомням. Или минимум беше. То минимум беше толкова. Сега се сещам. Чао. Ще умреш. Чао. Абе! Ах ти! Ела, Мишо. Добре, тогава ще скочвам. Майко, деца. Не съм. Хубаво. Сега тук май се опитам да награйндам бая Уинстрейк, а то рекорда на колко беше? 19 с левел. 17. Добре. Окей. Още 20 игри. Това е целта, 20 Уинстрейк. Което ще е лесно. Сега те с хора, да, чик. Перфектно. Да, тролър срещу асасин. Добре, дропна, колко лесно ще. Тенки на бокса. Unknown bypass. Те си обаче са ботове, обаче. Не! Ах ти, защо? Дори да имах монстъра и го забих, де. Я... Слуп? What? Това не му се казва, така не му се казва супер, Да, право ще му апгрейд на 6 блога. Наню, дефинитивно. Лево Гром и Лола, Пърл и Анджел и Бери, защото съм на първи. Кои часа? 6. Тик пак, защо толкова много хора играят тик? Няма бъфита, няма нищо. За Бул разбирам, преди никой не го играеше. Доколкото се сещам, сега се играе заради бъфитата. Матай, не мога. Не, лоша стар нова. Не, айчо.
поне ми помогни да чупа боксовите, моля. Не. Не. Моля, аз съм най-добрият човек на света. Съм най-силният човек на света. Обаче, моля. Не. Забрави. Забрави да ме убиваш. Така. С скоро обаче е голям. Скоро е голям каунтър на стара мова. Казвам ли го преди в хайпер бъвто? Не. Имам някакъв роля с голям мистерик. Бони, ама не, няма играя Бони. Според вас имам ли шанс да ми се падне стар нова от нова бокс? Не на 14, защото на 14-тия бокс е гарантиран. И ако не ми се падне на 14-тия бокс, тогава не е добре. Аз ще ми скоча тика. Той е точно там. Стара нова любимото ми нещо да убивам. Оп! И... Малемек, малко ще и трудничко. За джутус. Така съм да беше. Крис. Ще го убили, ама. Трикшот. Кил. Добре, трилни стрик. Още 17. В кое сте спомня? Да, ще цъкам ранкет, само че наш... Чакай малко. Няма хайпера, ако му имах. Ще да е много хубаво. И бъфтата, ако му имах, ще да е още по-хубаво. Дейджонг. Това би трябвало да е една по-лесна игра. Бат, защо никой не е на наша сейф да пази поне? Поне дайте ми акция да се събера за супер. Аз се викам на колко процента ми е сейфа. Видите. Айде умирай. Нашият другия сейф. Колко време на 30%? Абе. Чао. Нямаме начин. Шест кила. Много ясно. За долу са паднат койнове. Много са ми полезни пауърпоинтовете. Много ти благодаря, игра. Няма да пропаса някакъв мега квест, дето е утре. Мога да събера някакъв квестове.
Имам 2 квеста за трънк. То ми макснат, затова това ще е лесно. Не са. Не, то снъпнат тъп герой. Не! Чакай. Тук акшен ще е добър. Но наистина, Дамян от много силен става много слаб, защото преди удряш го с третата му атака, дето е гърмящата, и след половин милисекунда би. А сега чакаш 100 часа, докато експлодира. Ето се едно промени нещо, де. Това не беше Ама наистина го направи по-слаб. Не. Забрай. Как му цели? Браво. Едгар. Помирай. Айде бе. Бат, айде бе. Бат, Едгар. Леона просто може да стане невидим. И да сме готови. А не да правим сега някакви глупости. Айде умре бе! Айде бе! Бат, те са обаче са много зле с мозъка. Добре, бият дамич на техния сейф, ама нашия кой ще го пази, аз не съм Херкулес. Да. Топата ти банка нищо няма да направи. Абе. Добре, поне умрях, че да отива бързо там на спавна. Браво, Леон, поне направи нещо полезно днеска. Давай, Едгаре, много слаб. На 25% сме. Скоро. И тази тъпа мечка. А Гриф въобще какво е? Че човека, ама каква е маската? Касичка, банкомат. Да, много полезна касичка. Да. Поне убих някакви. Чакай. Добре, много хубаво. Ръзама 64. Кащи, бе. Вижте. Това Suggested. Вижте какви хора ми дава. Това е наистина не мога. Са ли контент креатор? What? Нищо се ме бък. Добре, някакъв някаква хуба е. Нашите рани, моите рани не че са хуба идея. Другите поне са слаби, зато сме от малко. Ай, чом. И това. И не съм се не интересувам. Ай, чом. Не. Маля. Аз съм голям. Някой искам да ме оцели, поне да се зареда супер. Ай, бе! Не. Забрави да ме обваш. Забрави за това. Ай, чао. Давай. Не съм двата паста. Ето. И нямаме XP дъблари.
А то тук забравяйте. В кои сте сега да направя? Win 5 battles and duels, defeat enemies, jump и duels. Дуели. Сега. Добре, първо един слаб герой. След това горе-долу. Сега битвам два квеста. И трети герой, за да мога да почна. И да се надявам, че няма ми даде някакви прота за престиж 3 или 2. Което да се надявам, че се случи. Да. Абсолютно перфектно. Едгар, ако ми скоча, няма да е добре, грам. Ще ми кампиш ли? Знам, че това искаш. Ама... Добре. Сега ще ми скочи. Как ме оцелю? Обяснете ми как ме оцелю. Не. Добре. Как ме оцелю? Какво? Добре, сега е дата. Деца, може ще по-слаб с него. Защото е мистер Ейд Бавняр. Да таят. От седмица човекно съм бил добър. Почти никога не съм го играл. Да, ще ми скочиш. Много добре знам какво се случи. Умре. Бат умре. Добре, сега с Рико. Същия рейндж имаме горе-долу, само че Рико е по-опнат, защото има хайпер чардж. Аз нямам. Много полезен гаджет. Много полезно използване на гаджет. Как ти? Ах ти! Защо ми унищожи там, че го остава? Май трябва да хилна. Той е ланшотнат. Не. Добре. Време е за клъч тайм. Там трябва да сложа. Тъй като сега няма хайпер, ще е малко по-лесно. Аз така ще се зареда хайпера. Добре. Не, бат, няма умирам срещу Рико. Мале, аз съм дет обаче. Аз съм почти дет. Дет съм. О, не съм! Сега, на Гриф колко ще загубя обаче? Искам да видя. -2 на всички. -6 купи. Дуелите обаче са най-гадния геймът. Защото губиш най-малко, печелиш бая малко, много малко печелиш, I am the low. Знаеш колко ми пука? Добре, Едгар срещу Трънк, разбрахме, че е възможно. Не сме точно ключи. Охо. Лорен, пак. Ела, моля се. Мале, стъкнат се. И чапау. Сега ще го убия скоро. Чао. Плюс 4 само. Май няма съм за Гриф, защото ще ми даде постоянно престижка. Аз най-малкото ми давам и ми е
апгрейдна, така да кажем. Затова ще е добре да играя с Леон. Майко, добре, това е перфектно е. Сега после му се дам за игра с Леон. Не! Аз също ще побил. Доста голям, но просто ще оставя. Не. Сега сега ще го вижте с Леон. Ще направя малко по-голямо това. Ама също. Окей. Пожалуйста. Добре, мале, ще почна. Няма да почна. Добре. Много хубаво. С фанк пак ще го убия. Да, сега се супера. И? Ела. Не, какво? Как бе? Не му взе всичко. Ще подия. Още малко. Искам сега просто да спечеля. Престиж едно Скуи, престиж едно Роза и престиж едно Лили. Много хубаво. То не, че без ти ми зарежда супер. Не, няма. Това трябва да е лесно по дяволата. Не трябва. Роза. Так също, нали да е нещо честно. 90 дами. Лили също е close, затова ще е много лесно. Easy peasy, lemon squeeze. Това ще от нещо видео, приятели. Ако ви е харесало, ударете палец нагоре и се абонирайте за канала. Довиждане.